Здравейте на всички! Както ви обещах в предишното ми видео, днес записвам видео заедно с моята гостинка Оливия. Оливия, здравей! Тя ми е сърдита, защото съм ми сложила едно яке, защото много исках тя да изглежда красива пред вас. Погледнете. И тя не е много доволна, защото все пак сме вкъщи и тя не иска да стои в това яке. Погледнете. Това е просто най-сладкото нещо, което съм виждала през целия си живот. Но топло е, така че може би няма да я мъчим. Ако ви е интересно откъде е яйкинцето, ще ви кажа Маша и Даша. Както знаете, това е български бранд, който е много-много сладък. Те правят страхотни дрешки, висококачествени. Да, погледнете само просто колко е сладко. Тъй като да, това видео така или иначе ще е за Оливия, реших да ви покажа и това нещо. И да започнем. Общо взето, както от заглавието сте разбрали. Оливия, може ли само да се обърнеш, защото все пак ти си главно лице на това видео. Да, както сте разбрали от заглавието, ние днес ще говорим за зъбите. По-скоро за тази интервенция, тази процедура, която сме направили вчера с Оливия. Почистване на зъбен камък. Какво ли не съм получила, какви ли съобщения не съм получила в Инстаграм, когато съм споделила, че ще правим това нещо. Че не е нужно, нали, да се прави упойка, че може да се направи с ултразвукова четка, че в салоните се предлага подобна процедура, че буквално сам ли можеш да го направиш. Но, каква е истинската причина, защо все пак въобще аз, нали, толкова рязко среагирах и я закарах на стоматолог. Ще започнем с малка предистория. На първо място, за тези от вас, които още хълхабер си нямат, както се казва, кои сме ние. Оливия е с мен от 2018 година. Съответно, тази година ще стане вече на 5. Тя все още не е кастрирана, но и нямаме планове тя да си има бебчета. Просто изчакваме най-подходящия момент. И по същата причина съм се бавила толкова да не правя тази интервенция с зъби за нея, тъй като мислех, че буквално ли не всеки момент ще трябва да я кастрирам и ще го направим на куп, тъй като и двете процедури се правят под опойка. Да? И викам, ще го направя по този начин. Иначе съм гледала, нали, проверяла съм състояние на зъбите. Предните зъби, нали, тези, които са отпред, винаги са били в перфектно състояние. Задните тези, да, са малко били вече с лек зъбен камък, но не ми изглеждаше притеснително. Също така в салона, в който Оливия редовно ходи всеки месец, също предлагат услуга за почистване, нали, на зъбен камък без опойка. Няколко пъти съм ги молила, нали, да го направят, но Оливия не им се даваше. И естествено те ме предупредиха, нали, казаха, че за съжаление, нали, не се получава както трябва, съответно не трябва, нали, да мисля, че работата е свършена, както се казва, и Оливия няма проблем. Слагаха има някакъв гел и общо взето Оливия беше на хотел, когато мен ми нямаше в страната за 2 седмици и след като я взех от хотел, видях, нали, първо, че са и много мръсни очички, почистих и очички и после така реших отново, нали, да я направя лека проверка на устата. И видях един зъб, който въобще не ми хареса. Сякаш той беше малко така даже дръпнат нагоре. И целия в зъбен камък, което не съм забелязала преди това. Нали, няма никаква връзка с това, че тя е била на хотел, просто не знам как така стана. И аз буквално, почистяйки зъби, имайки тази салфетка в ръката, реших да видя дали мога примерно да видя как е състоянието на зъба. И със същата тази салфетка, този зъб буквално го извадих от устата й. Аз се оплаших, защото тя е на 4 години и не трябва да има, нали, такава ситуация, където да й падат зъбите. После обърнах малко по-така сила и сериозно внимание и забелязах, че са и възпалени венците, което явно е предизвикало, нали, това, че зъбът е паднал. Тоест от възпален венец някак се отпуснало, може би, и е паднало. И естествено, в същия ден, в същия момент, това се случи миналата седмица, сега ви кога ви виждате това видео, не знам, кога го гледате, но аз говоря на 15 януари записвам това видео. Нали, тази седмица веднага писах на познат ветеринар да питам за препоръка за добър стоматолог,
кучешки. Нас ни изпратиха доста далеч от там, където ние живеем, Сточна гара, Тимок 36. Там има една маничка ветеринарна клиника, но по препоръка отидох точно там и много-много ми хареса отношението на доктора. Всичко ни обясни. Имаше една на Роял Канин такава като картина, но която точно ми обясни в коя фаза е Оливия с нейните венци, нали, какво би могло да предизвика възболяване на венците. Всичко от до ми обясни, аз всичко разбрах и най-смешното, че му донесох този паднал зъб, който тогава извадих, нали, от устата на Оливия. И той ми каза, че има голяма вероятност този зъб да е счупил, да се счупил и да има част от него вътре в устата на Оливия все още като коренчето. Съответно, нали, не съм го споделяла в Инстаграм, но естествено, нали, за да се провери хубаво да се извади този зъб, нямаше как, нали, да се направи ултразвуково почистване и така нататък. Естествено, нали, упойка. В случая на нас беше не точно упойка, доколкото разбрах, това беше седакция или седация с едно препаратче. И, нали, всичко това се случваше вчера. Вторник бяхме на преглед. Нали, събота бяхме вече на процедурата. Вторник, когато я заведох, ние направихме следното нещо. Аз всичко пазя, да мога да ви покажа. Направихме ето такъв тест. Това е кръвна картина, на която се вижда абсолютно всичко. Аз не знам как се казват, нали, тези неща. И обясни ни, примерно, бъбреците, нали, колко са добре, сръчице. Аз не съм лекар, нищо не разбирам. И имаше още едно тестче с 4 различни неща и той капна кръвта на Оливия на всяко едно от тях, за да види, нали, също дали тя няма проблем, дали няма да има проблем евентуален, нали, с упойката. И също така много трябва, наистина това нещо е задължително. Ако вие отивате и правите упойка на вашето кученце, изследване, нали, на всяка цена, просто няма как. Както и при хората, нали, никой няма да ви оперира, примерно, нали, не съм много наясно, тъй като аз не съм правила някакви такива операции, но знам, че примерно момичета, които си слагат силикон, първо трябва да преминат през всичките изследвания, да ги проверят дали са окей, да им бъдат поставени с имплантите. Във вторник, ето аз имам тук бележката на 10-ти, за изследване, за преглед, за кръвна картина, за тест и за антибиотик. Съм платила 170 лева. Антибиотик, който и за какво, нали, който ми даде доктор, се казва Стоморжил. Стоморжил и ни каза да го дам в петък, тъй като той сложи една инжекция, също да, в тези 170 лева има една инжекция с антибиотик, за да могат да и спадне възпаление на венците. Съответно, да, сложи и тогава антибиотик, взехме кръвта, а тя беше точно след салона, тогава на 10-ти. И аз тази козена, нали, знам, че е много им трудно на лекарите да им взимат кръвта, когато такава козена. Викам, моля ви само да не бръснем, нали, там където трябва, защото като беше малка, лекарите, нали, не искаха толкова и ги пука. И веднага храц, нали, и козената на место няма. Викам, дайте да пробваме нещо и ние напръскахме там с някакъв дезинфектант, с нещо. Аз я държах, доктора, нали, с спринцовката или как се казва това, с съгаличката, взе и толкова кръв за всичко. И ние изчакахме резултатите на тестове. Той ни потвърди, че няма никакъв проблем и че може да се направи тази процедура с упойка. И ми обясни, че аз трябва, нали, във вторник той сложи антибиотик, който действа за 3 дни и ми даде този Стоморжил, да й дам една трета, тъй като примерно една таблетка, явно колко грама има тук, Стоморжил 10, защото се води, нали, една таблетка се едно за 10 кг куче и ние сме 3300, съответно една трета. Аз я дадах в петък сутринта, нали, тя тък му тръгна да хапва. И дадах, даже в Инстаграм снимах, беше много сложно да я го дам това хапче. После получих от вас и от моята аудитория в Инстаграм препоръки как трябва да се слага хапчето на кучето.
там какъвто някакъв пластелин или в парче или в нутела, кой какво ли не прави. Дадох я, да, в петък антибиотик. Винците вече доста поспаднаха. В събота, преди да я заведа в клиниката вече, видях, че почти няма никакъв проблем вече с винците. Този антибиотик наистина много помогна. И към 10 часа в събота, което беше вчера, я заведох и доктор каза, добре, сега вика ще я сложа една инжекция, която ще, нали, успокои седактивно. Така ме беше. Ох, това беше най-сложното. Защото аз не знаех, нали, какво ще се случи и той сложи, тя така леко започна да се успокоява и после просто се отпусна така, нали, едно безжизнено тълце. И това се случи всичко, нали, в моите ръце за 2 минути, аз се сложих на масичка и тя просто, нали, така се разплёкнала. Доктор я обърна, така отвори устата, погледна, вика, добре сега. Вика, вие вече може да си ходите. Нали, тя ще спинка тук така. Той вика, тя е в съзнание, но просто не усеща никаква болка. И аз се тръгнах и той ми каза, около 2 часа и половина, нали, няма да се занимава толкова с нея, но 2 часа и половина после да се събуди, да се върне в нормалното състояние. Добре, защо се обръщаш? Не иска да бъде снимана. Погледни колко си красива там на екранчето. Виждаш ли? И аз се тръгнах, беше ми много притеснително, нервно. В миналото видео ви разказах, че имаше една жена, която ми сподели за нейният случай, което никак не беше подбодряващо. Аз даже тръгвайки за болница, по пътя ривах, с грим цялата всичко ривах, защото ми беше много, нали, то това нито може да каже, нито нищо, нали, само разчита на тебе и ти го водиш някъде, където е необходимо да бъде заведено, но сякаш го предаваш. И след това, буквално след 50 минути, откакто я оставих, доктора ми се обади и каза, че всичко е наред. Той е извадил остатъка на зъба, който аз бях му донесла. Не знам там каква беше историята, обясни ми, че всичко, нали, направил което трябва и че в 12.30 мога да я взимам. Аз много се зарадвах. Отидох там в 12.30, тя стоеше в клетчица, беше много оплашена и нервна, такава стресирана. Аз я взех, тя през цялото време не спря да плачи. И аз много се притесних, викам, доктор, може би боли, дадохте ли, нали, там някакво обезболяващо. Той каза, че да, мога да бъркам, но според мен той ми каза морфин, да, това май не е шега, не е шега работа. И после ми каза, че може да има халюцинации от него. И аз пробвах да я сложа на земята и тя естествено се залиташе, викам, о, не, нали, аз ще я държа. Излязохме навънка, аз я оставих в кошчето в колата. Тя първо се скри така, нали, все едно иска да спи, но после се събуди и така малко език навън извади. Не знам как се чувстваше, но беше, да, притеснена, така се разсънваше, нали, все още от упойката. Не мога да кажа, нали, какво е чувствала. Видях веднага, че зъбките са, нали, в перфектно състояние, само че лекаря ме предупреди, че малко се забавихме и там на някакви задни зъби, заради зъбния камък, вече е леко повреден емала, което може да предизвика кариес в бъдеще, но аз го попитам за различни препоръки, нали, какво на първо място, какво трябваше да се направи това да не се случи. Знаете ли най-интересното какво той ми каза, че не трябва механично, самостоятелно да се почистват зъбите на едно куче. Той вика, в природата, нали, такова нещо няма. Съответно, ако вие почиствате зъбите самостоятелно на вашето куче, според този доктор това не е правилно. Аз не съм почиствала последните няколко месеца, може би даже години на Оливия зъбите, защото в началото, като беше малка, съм си я взела паста, всичко, нали, както е редно, но то просто е невъзможно. Кучето не се дава, тя пастата е навсякъде, тя е, нали, колкото за кучета, пак е гълта и се отказах. Нали, и просто пробвах това в салона, да ги питам, нали, да го правят, но до 3 години нямаше абсолютно никакъв проблем. От последната година само, четвъртата, нещо явно трябваше малко по-рано да я заведа. Препоръката, която той ми е дал за сега, да, е да се прави, естествено, веднъж годишен преглед
може да не се налага да правиш постоянно тази процедура с почистване. И ми изписа вода за уста за Оливия, Ветагнадент. Ветагнадент, така изглежда тази бележка. След една седмица започваме прием. Обясниме, че това буквално се слага в нормалната вода. Има си дозичка. Нали, кучето вместо обикновено вода, трябва да пие вода с това нещо, капнуто вътре през цяло време. Интересно звучи, но да, това ще го правим. Но първо, сега вече след тази интервенция сме на антибиотик. Една седмица ще давам на Оливия антибиотик, започвайки от понеделник от утре. Тоест, днеска тя все още, нали, се оправя след опойката. Както виждате, тя малко странно се държи. Вчера беше изключително странна. Не знаеше буквално къде да застане, какво да направи. Явно имаше някакви халюцинации, защото през цялото време не спря да плачи, да гледа в различни точки. Само когато така я стисках, нали, я държах до себе си, тогава малко се успокояваше, но днеска е доста по-добре. Вчера, след като излязохме от болницата, два пъти тя е ходила, нали, така да пишка. Естествено, това също е важно, нали, преди операция, в петък, в 5 часа вечерта сме спряли каквато и да била храна, само вода остана. И вчера, буквално може би в 5-6, и давах от нейните наградки, това е като такова месце мекичко, съвсем мъко, но даже не е нужно, може би, в първия ден след подобна операция да си дава храната, защото, нали, след опойката всичките органи така се едно след пререстарт и са малко забавени, съответно кучето може да се повърне, нали, защо е толкова важно да не се яде преди операция, защото когато е без съзнание или там в съзнание, но е под опойка, може да си повърне и там нещо да се случи с бели дробове, защото всичко там ще отиде. И затова много стриктно спазахме тези препоръки. От понеделник, да, почваме антибиотик. Една седмица или даже той каза 10 дни, тъй като все пак, нали, трябваше хубаво да се почисти всичко около венците и каза, че може евентуално да има, нали, такова леко възпаление. Дай да видя. Сега като я гледам, леко са и такива червенички, нали, венците, но с антибиотик ще се оправи. Вчера също така, тъй като, нали, малко ме притесни нейното такова безпокойство, се обадих на доктор и го помолих, нали, да ми даде някаква препоръка, евентуално, нали, тъй като тя не може да ми каже какво има, да ми каже какво мога да я дам малко да я улекне, тъй като все пак тя след операция не спа нито една секунда, беше под стрес, очите не затвори веднъж. И той ми препоръча аналгин да я дам, буквално една четвърта. Е, дадох. Той каза, че аналгин е най-добре срещу зъбна болка. Викам, добре, ако ви болят зъбите, нали, което е очевидно, единствено нещо, което може евентуално да ви боли са венците и зъбките. Но да, малко се поуспокои. Според мен тя също така се опитваше до някаква степен да манипулира. Тя е актриса все пак. Да, сега примерно, ако я оставя, не обръща внимание, преди малко пак плачеше. И само когато й дадеш храна, да, тогава се успокоява. Може би малко прииграва тя. Нищо чудно, тя е такава. Моята препоръка за вас, да, и въобще извод, който бих искала да направя от цялата тази наша ситуация, е, ако имате домашна любимец, все пак да посетите специалист. Не фризьор, грумер, приятелка, който да е, а специалист, стоматолог, и да попитате дали вашето куче случайно
няма нужда от почистване на зъбен камък. Знам, че имам в комплекса кученца на една година, което вече е преминало през подобна процедура, така че всяко куче е индивидуално, но да не ви се наложи да ваяте някакви зъби. Доктор ми каза, че имаше един померан на 3 години, но на който са му извадили буквално всички зъби. Представете ли си? Айде, Оливия, с един и то, нали, по тъпия начин можеше да се спаси този зъб, но малко се забавихме с тази интервенция. Сега така показваме нейните зъбки и всички изглеждат много добре. Да, и съответно, за да не ви се случи, нали, някаква такава ситуация, препоръчвам редовно, нали, веднъж година, ако още не сте го правили, но по същия начин, както и мен, нали, мислите, че о, не, нали, ще изчакам, не чакайте, заведете кучето, нали, няма нищо по-важно от неговото здраве, от зъбен камък и от възпаление на венците, може куче да има проблем, това също от доктора го научих. С други органи, с сърце, с бъбреци, с какво ли не. Представете ли си, от себе проблем отива надолу. Съответно, да, много е важно, направете го. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментари под видео. Ако имате препоръки, мнения, съвети, вашите истории, също ще се радвам да прочета тях в коментари под това видео. Аз мисля, че аз нищо не съм забравила. Всичко, каквото исках да ви кажа по темата, ви казах. Да, това, което тръгнах да ви разказвам, но май не го довърших, че вчера Оливия, нали, нямаше проблем. Изпика се няколко пъти, но не искаше да се разхожда, само излизаше, пишкаше и веднага вратата обратно. Днеска сутринта вече, нали, 24 часа след операция, всички работи свърши навън, нямаше никакъв проблем, спокойно се разходи и сега се чувства добре, според мен. Малко драматизира, не без това. Вчера наистина ме побърка с нейните ревания и странно поведение, предвид факта, че, нали, на мен ми казаха някакви неща там в Инстаграм. Да, така че надявам се за тези от вас, които имат домашни любимци, за тези от вас, които може би планират да имат домашни любимци, това видео да е било полезно. Ако е така, оставете ми палец нагоре. Не забравяйте да натискате на камбанката. Ако имате някакви идеи за видеа, свързани с Оливия, може да ми ги пишете също в коментари. И по традиция ще ви помоля и да се абонирате, ако все още не сте, ако може би случайно сте намерили това видео и въобще ме виждате за първи път. Приятно да се запознаем. В Инстаграм съм малко по-редовна, да. Съответно, може там да ме намерите, ако не ме следвате. И се надявам съвсем скоро време да си видим. Беше ми приятно да си поговорим днеска с вас. Целувам ви, прегръщаме ви и двете с това чудо. Чао, чао! Да. Много хубаво. Много хубаво. Като кралица сте. Кажи чао!